Доста хора! Аз съм Матекс Влог и добре дошли в поредното видео в моя канал! Днес, както сте видяли от заглавието и от тъмнейла, ще имам 48 часа на това грандиозно събитие, което се провежда само веднъж в годината, е именно Adventure Comic Con. Задачата ми в това видео ще бъде да намеря 10 ютубъра, от които да им задам един въпрос и да им взема автограф. А сега, нека влезем в главната зала. Няма смисъл на български. Едно гейминг. О май гад! Тук е всички значи сме на тази. Състезателите са окей, не се притеснявайте. Може да стоите и да си гледате мачовете, а тези, които участват за удобство, намерете си местенце. Всички са добре дошли тук на едно гейминг лигата. Участници, зрители, трябва да създадем една атмосфера, да предизвикаме още повече духа на играчите, за да имаме и емоцията. Brawl Stars, записване за турнира, официално приключи. Да, както беше по всяко ваше район. Хора! Записахме се на турнир по Brawl Stars. Тенската на Манчестър Сити ще ми помогне доста, както и моят късметлийски слави. Защо? Така, супер сме. Ще се анимам турнира и вече ще бъде много яко. И дано да стигна поне до 8 на финали, което ще е добре. Матиас, никой не ми ти ли си? Елена, имаме ли Елена Чернева? Заповядай тук при нас. Само капитана ни трябва. Кой е капитана? Вие знаете картата, знаете. Димо, има ли как да покажем картите? Димо, има ли как да покажем картите? Картите за първи кръг. Сега горе ще ги покажем. Мале, защо всички идват при мене вече? Геймерите, Алекс Стоянов. Хора, дължа ви извинение и да ви кажа защо не снимах от самата игра. Не снимах, защото загубихме и доста се притеснихме, тъй като се паднахме срещу страшно силен опонент. Момичето, което беше в отбора, имаше 65 000 купи Brawl Stars. А за сметка на това, човекът в нашия отбор с най-много купи бях аз имам 18 000. Яска, трябваше да дойдеш. Ние в момента обядваме хот-дог и гледам турнира по Brawl. Е доста интересен, а след това малко ще от мистериозна кутия на миньоните. Кари, разкажи нещо, което ти се случи в една томбола. Ами, участвах в една томбола за 4 лева и ми се падна втората най-рядка мега. Време е да осигурим този доста готин мистери бокс на миньоните.
той струва 30 лева, който е най-малкият. Но, според мен, най-много си заслужава, защото има най-много неща, които са различни. Напротив, има и XL. XXL, които имат много неща. Но те имат фигури. Пак. А в това си нямаме на представа какво имаме. Само се моля да няма чаша, защото Аз ще се гръмна. Чакай, имаме ключове. О. Хари ми намери пила. Ама ме е страх да не я щупя, че после лошо ми се. И без това е китайска. Добре. Така, 3, 2, 1. Няма чаша! Няма чаша! Няма чаша! Чаша е. Няма чаша. Не, чаша е! Вау! Омега, това е уникална чаша. Вау! Но добре. Нека отворим. Нека отворим и фигурата. Така, мисля, че това са фигурите. Искам да ми се падне този миньон. И това си късам. Добре, не съм видял фигурите, а виждам това. Така. Харел, Фил, Миньон Дат, Миньон Мъм, Миньон Бейби, Джери, Бидо, Френч Мейт, Миньон, така. Аз искам да ми се падне Миньон Бейби. Да, много е. Така, 3, 2, 1. Ооо! Падна ми се. Карл! Той къде е? Падна ми се първия Миньон. Карл! Супер! В крайна сметка бих казал, че този Mystery Box не си заслужава много, тъй като тия фигурки могат да си взема от левчето по 5 лева. Да. Но е красиво. Че и по-малко. Чашата струва около 10 лева, честно казвам. 10-15. Да. Така, според мен не си заслужава чак толкова много, но беше забавно да видя какво ще ми се падне. Да. Приятели, в момента съм с един от най-забавните ютубери в България. Не е вярно. Матаяс, най-забавният ютубър в България. Мерси. Но това е Крис Бой, най-забавният ютубър. Нарича феновете си шеметни фастъци. Понякога. Добре. И ще му задам в момента един въпрос. Така. Какъв въпрос? Ако видиш бабата от Кажи баба thank you, какво би казал? Ще кажа thank you. И тя много ще се гордее с мен, ако искаш да знаеш. Наистина? Според мен, да. Също хареса ми шегата, когато каза от какво се научил английски. От маргарин, да. От дискове. Не, всъщност да, от маргарин и от Yu-Gi-Oh игри. Да, нали? Това е вярно. Това е вярно. Те са ми любимите, аз много израснах с тях. Имах PSP. Чувал ли си за PSP? Знаеш какво е? Той е по-стар от тебе това. Мисля, че се сетих, да. Като голям е колкото телефона ти, но е като PlayStation, малък PlayStation. Като Nintendo Switch малко. Имаше Yu-Gi-Oh игри и така научих английски. С картите, да, ефекти, точно като тебе си записвах някакви неща и така научих английски. Много ти благодаря за това интервю. Много благодаря за участието и също оценката на Крис Бой е 10 от 10. Много ясно. Много ясно, че е 10 от 10. Ще го запиша в студиото. Ето, добавям го като ефект. Благодаря. Ясно. За мен беше честно. За мен също е много сигурно. Да препоръчвам от 3D на 2D анимация. И невероятно е. Препоръчвам на 3D CGI. Да, не от 3D анимацията на самите долхои, които ги правят. Не знам дали си виждал китайските мета. Те въпреки са доста грозни, но това е направено много яко. И както е така 3D, изведнъж прави една преливка и изведнъж влиза 2D анимация и цветове. Много е яко. Там е да се разстава супер грозно, супер грозно да станеш. Тук завъртях едно доста забавно колело на късмета, от което ми се падна мистериозен подарък.
от любимите ми ютубери, а именно Кристофър Лайт. Здрасти. Много се радвам, че в момента си говоря с него, тъй като в момента страшно много го гледам и контента му много ми харесва. Много ти благодаря. Така, сега ще ти задам едно въпросче. Окей. Така, нека видим какво въпросче съм ти задал. Така, тъй като, нали, започна да правиш доста видеа с Алиекспрес, Тему, Шейн. Да. Как правиш видеа? Въпросът ми е следния. Коя е най-добрата фирма за поръчване на по-малко ефтини продукти от тези? Тему, Алиекспрес и Шейн. Ами често казано, всяки си има своите бонуси, всяко си има своите минуси. Аз лично много харесвам да поръчвам най-вече от Тему, защото са най-ефтини. Но ако можете да си взимате от български сайтове и да подкрепите българските сайтове, те са наистина най-добри, така че подкрепите българското. Това е доста добър съвет от Крис, така че много благодаря. Аз също ти благодаря. И ще помоля за едно подписче. Разбира се. Ето тук. Тук ли сме? Да. Заповядай. Аз между другото си имам един подпис от теб от 100K Gang мърч. Това е много яко. Аз си част от 100K Gang. Да. Не знам дали си ме спомниш още, аз съм Мат. Да? Да, супер годни си. Окей, чао. Айде, чао. Мъже, които се представят за жени, които харесват мъже. Добре. Да. И се случва даже да си говоря по телефона с такъв човек, за онлайн запознат с мъжки жена, който седи и такъв... Питам, какво те стана с гласа? Нищо прекрасно, извинявай, не знам си какво викам. Това си е мъж. Викам, си момче. Защо ще го Бум! Вече сме в студиото и имам да ви кажа нещо. Първият ден от Adventure Comic-Con приключи. Официално е в историята за целия свят като цяло 2025 година. Последния Comic-Con на 5 юли. Надявам се другата година отново да има, защото като цяло това е доста интересно събитие и се надявам пак да се видим там, въпреки че този път не видях нито един фен, но видях ютубери, които харесвам. За жалост само 2. Интересно беше, че ги видях последните 30 минути, когато бях страшно отчаян с Кари и просто си казаха не край, аз това видео въобще да го качвам ли, защото нали, трябва да намеря 10 ютубера, т.е. утре трябва да намеря по-скоро да видя още 5 ютубера поне. Но имам надежди, тъй като може и утре да има повече, което ще е доста готино. Целта ми е Коби. Просто да има Коби. Добре, ще се направим едно правило. Коби е равен на 3 ютубера. Слави Клашера е равен на 2 ютубера. Така че утре можем да се съберем лесено само 2 ютубера. 5 точки. Което пак няма да бъде 10 ютубера, ще бъдат само 2. Но нека се направим някаква по-интересна точкова система. Нека не се отклонявам от темата. Исках да ви кажа, че свърши ден 1 и ви очаквам утре в ден 2 заедно с Кари. Сега тя ще се прехвърли от Adventure Comic-Con и тя ще се включи в транзишъна. Айде, Кари, чакам те в Интерекспо център.
Кабум! В момента сме в колата и пътуваме към Интерекспо център за втория ден от Комикон. Приятели, вече сме в Интерекспо център и в момента сме в шопинг залата. След малко ще си купя нещо късно, за да ми останат и пари за обяд. Но така, денят започва и искаме да намерим най-вече хоби върху лака, да снимаме с Клави Клашера и още ютубери. Така че, чао и до после! Време е да сбъдна една детска мечта, а именно да пробвам ето това. Купих си японска рибка, която дори може да сте я виждали в сериала Squid Game. А дали ще ми хареса? Сега ще разберем. Вади. Йоу! Това беше от мои хора, надявам се да ви е харесал днешният влог. Ако е така, струшете този лайк бутон и се абонирайте. И ви очаквам следващата неделя. Отново страшно много благодаря на всички ютубъри, които участваха в това видео, както и на тези, които се снимаха с мен. Ще ви покажа снимките. Ето ги. Това видео беше едно от любимите ми, които въобще съм снимал за този канал и никога няма да го забравя. Първи ден да са тук с нас. Нека победителя, който отива на Geekon 2026 League of Legends Enchantrix. Благодаря ви, че бяхте тук и нямам търпение да се видим следващия път. Абонирайте се и лайквайте. И ви очаквам в следващото видео.